Цената на компромиса в приказка за стълбата на Христо Смирненски или есе мълчанието, сила или безсилие. Върху тези две теми разсъждаваха зрелостниците. По регламент третият модул продължи 120 минути. Димана е сигурна, че се е справила добре. Избрах да пиша есето, тъй като съм си най-уверена там и реших, че това е моето. Аз съм уверена в себе си, наистина съм положила доста старание, така че... Със сигурност пробните матури, които правихме в моето училище, бяха не една-две идеи по-трудни от изпита. Всъщност, аз очаквах да пиша есе, но изненадващо за мен този път направих интерпретативно съчинение. Мисля, че темата беше интересна. Част от завършващите не стигнаха до писането на есе. Излязоха още след втория модул. Леко литературата. Малко ме затрудни. А защо реши да не пишеш по третия модул? Еми, защото мисля, че няма да го измисля и няма да се справя за това. Не можах да измисля кой знае какво за есето. Реших да го пропусна. Провеждането на изпита и тази година мина под засилени мерки за сигурност. Всичко, което е в компетенциите и отговорностите на Министерство на образованието и науката, по отношение на секретност, по отношение на контрол, е направено. Проверки срещу преписвачи имаше в цялата страна, а по време на изпита телефоните на учениците бяха взети. Всички се надяваме резултатите спрямо миналата година да са по-високи. На територията на София няма нито една анулирана изпитна работа, съобщиха от регионалния инспекторат. Резултатите от матурата ще бъдат обявени до 7 юни. За новините ОНЕР, Анелия Джамбаска.